Ако искаш да имаш пари, ходи на работа, работи за тези пари. Ако искаш да имаш много, много, много пари, забрави за парите изобщо. Не дей да работиш за пари. Какво имам предвид? Когато само гониш парите, те постоянно ще бягат от теб. Нито един успешен предприемач, нито пък най-богатите хора в света, уния с многото милиарди, не са стартирали това, което са стартирали с целта да забогатеят от него на първо място. Не, те са започнали своите бизнеси с съвсем други цели и години наред дори не са правили никакви пари. Много са примерите за това. И Google, и Apple са компании стартирани в гаражи и са били в тези гаражи години наред, реинвестирайки всяка една печалба, която са направили. Фокусирай се върху стойността, която твоят продукт или твоята услуга предоставят. Фокусирай се върху проблема, който те решават. Не дей да гониш парите още веднъж. Свърши си работата, дай всичко от себе си, ама наистина всичко и те парите сами ще дойдат.